От днес до 16 ноември 2016 година НАПИ Министерството на финансите започват национална лотария, парола Касова бележка. Няма никакво значение каква е стоеността на Касовия бон, откъде е издаден и на каква стоеност е. Единственото изискване е участващите в Томбола да пазят Касовите бележки до края на инициативата и да регистрират в съответния сайт. Тя стартира днес и ще продължи до 20 ноември 2016 година. Целта на кампанията е една – повишаване на домашната култура на хората – и упражняване на граждански контрол на цивия сектор. Статистиката показва, че едва 30% от потребителите в България изискват при всяка покупка да им бъде издаван касов бон. Не искаме тази цифра да я променим. И така тази национална лотария стартира днес, 16 ноември, като в нея участват всички касови бележки, издания след 0 часа на 16 Немаловажен е и наградния фонд. Ще бъдат раздарени 52 смарт-телефона, ежеседмични награди, 12 телевизора, ежемесечни награди, а голямата награда е лек автомобил. Печелившите ще бъдат определени на лотариен принцип всяка неделя. Първия смартфон ще бъде изтеглен на 20 декември в предаване на БНТ, а първия телевизор ще зарадва печеливш на 10 януари. Определено смятаме, че Многократно ще бъдат изплатени тези разходи, които сме направили от допълнителните приходи в бюджета, което ще дойде от заселения граждански контрол. Няма никакво ограничение на броя касови бележки, които един българин може да регистрира от своя профил, като така увеличава шанса си за печалба. В същината на идеята е желанието на държавата да събере повече приходи в хазната си. Търсеният положителен ефект е 18 милиона лева от ДДС в повече в хазната, коментира Юрданов. Инвестицията на НАП и Министерство на финансите е 340 хиляди лева заедно с наградите.